Валентина Василева Филаделфес. От ние идваме. Разбира се, вие за зрителите на денят си причинихте това да гледате изцяло годишното обращение на Путин. Вече някой го определят като връх на цинизма. Вашето определение за това слово над 2 часа. Абсолютно съм съгласна. Наистина се причиних да го изгледам. Това, което мога да кажа, това е една реч абсолютно в стила и традициите на пленумите на КПСС и БКП, за които имам спомен от най-ранното си детство. Путин обеща светли бъднини на народа си, излъга толкова пъти, колкото можа да излъже. Аз успях да сверя някои от данните с Росстат, за да не бъда голословна, примерно с негово изказване в предишната му предизборна кампания за президент, от типа как той ще намали 2 пъти бедността в Русия, нищо подобно не се е случило. Продължават 14 милиона да бъдат под прага на предишните 18 милиона. А предишното му обещание е било държавата все по-малко да участва в руската икономика. Нищо подобно не се случва. От 2018, когато държавата е имала участие от порядъка на 53%, сега са 56%. Държа, само момент да се сложа в очилата, извадих един цитат от негово слово предишно. Русия ще стане отворена за света, за новите идеи и инициативи. Вероятно за него света може би е Иран, Северна Корея и други подобни държави. Изключително малко се спря на войната. Е, колкото да отправи, почти в прав текст отговор към Макрон и заплаха, че ще използва ядрено оръжие. Но не задълбава в темата, както и не спомена нищо относно Преднестровието. Което е много важно. Сега ще кажем, ще кажете две думи за Преднестровието, но мнозина виждат голяма доза, като говорим за цинизъм, за това, че каза руските мъже не трябва да пият, а да правят деца, в същото време, за да има пушечно месо за фронта, защото е явно, че от Втората световна война стратегията не се е променила много-много на руската армия. Отварянето на Русия към света явно за него означава война. В главите на нормалните хора това е сътрудничество, но не и за Путин. Кажете с две думи, защото се очакваше, че може би Путин ще отвърне в това си слово на молбата на непризнатото от никого Преднестровие, което е наследство още от времето на Съветския съюз, да обясните на публиката с няколко изречения за Преднестровието. Преднестровието е един от многото замразени конфликти. Днес, доколкото имаме информация, общо взето нещата са притихнали, поне видимо. По-скоро се говори за разговори с Кичиньов, по-скоро за някакви икономически мерки, но така или иначе Преднестровието е изключителен пример за това как в никакъв случай света не трябва да допуска Украина да се превърне в замръзен конфликт, защото това са бутони, копчета, които Путин натиска, когато той реши да води война, когато той реши да рекетира световната и международната общност, както виждаме, че се случва неведнъж. Връщаме се в България, защото мнозина наблюдават как е активирана руската политическа пета колона. Сякаш най-изненадващото е поведението на ГЕРБ и на ДПС в атаката срещу министър Тагарев. За мен не е никаква изненада. Атаките към министър Тагарев идват от две посоки. Едната посока това е БСП и Възраждане. Другата посока това е ГЕРБ ДПС. Разбирайте персонално Борисов и Пеевски. Атаката от страна на БСП и Възраждане е абсолютно обяснима. Тя не е персонално към Тагарев,
Това е атака, която е срещу принципната позиция на България, срещу руската агресия и това, че нашата страна помага на Украина. Много различна е ситуацията с ГЕРБ, ДПС, т.е. Борисов и Пеевски. Между другото, темата е изключително удачно да я коментираме днес на фона на резолюцията, която прие Европейския парламент, която остро осъжда смъртта на Навални, посочва причините и осъжда руската агресия срещу Украина. Искам да напомня на нашите зрители, Европейския парламент не се позволява често да гласува резолюции. 2020 година Европейския парламент гласува резолюция, с която осъди погазването на правата в страната ни, корупцията и беззаконието. Лицата на това нещо бяха и продължават да бъдат Борисов и Пеевски. Това, което те в момента целят, те от достатъчно много време се занимават с това да бъдат долепени до продължаваме промяната демократична България с една единствена цел – да бъдат посочени. Ето и те са като нас, те са заедно с нас и малко по малко да бъдат унижени и изтласкани. Пътя към това в момента минава през министър Тагарев. В положението, в което се намираме в момента, говоря за Европа, когато освен министър-председателя и министър на външните работи, най-важният човек е министър на отбраната, в момента те се опитват да затворят, да отнемат тези три поста, за да бъдат единствените лица, които ще представляват България пред нашите партньори. Тоест да поставят НАТО, Европейския съюз, пред свършен факт и те да нямат с кого друг да говорят, освен с единия, който е в списъка Магнитски-Пеевски и другия, който е лицето на престъпността и корупцията, Борисов. По никакъв начин не искам да омаловажа вината на продължаваме промяната демократична България, защото в голяма степен те си го направиха заради разговорите, които започнаха с Пеевски, едно, и второ, заради това, че заради чист егоизъм и подреждане на собствените си листи, те се явиха сами, вместо да подадат ръка на себеподобните. Резултатите в момента са на лице. Но тази борба, искам да кажа, че България няма да промени курса си, но ужаса, който продължава с корупцията в страната, той ще продължи устойчиво, ако ние, първо като общество, второ, продължаваме промяната демократична България, допуснат да се посегне върху министър Тагарев. Накрая мога да цитирам и порките, които са пуснати срещу него, ако обичат да си ги преберат. Милионите, които те сега били разбрали за тях, че трябват за граф Игнатиево, министър Тагарев обясни, че това е дефект в отводняването на пистата там, за което ако обича господин Борисов да сподели какъв е проблема, защото това не е от вчера. И второ, въпросните БТРи, за които бива обвиняван, нека си погледна Държавен вестник, излезе официално обяснение на Министерството, че в Държавен вестник предоставането към Министерство на отбраната се е случило през януари. Тоест, министър Тагарев си е в абсолютно всички срокове, които той е обявил. Така че тези опорки, ако обичат ДПС, Борисов, Пеевски, да си ги преберат в джоба. И изключително много съжалявам за колеги от Продължаваме промяната и демократична България, които се позволяват да пеят в този хор. На тяхно място бих се спряла и бих застанала зад гърба на министър Тагарев. Накрая, използвам това, че сте на пряката линия. Не знам дали сте гледала, вероятно не, тази парламентарна комисия, наречена 8-те джуджета нотариуса, където Бакалова, бившата мис България, и съпруга и Денков казаха пред депутатите: коя прокуратура разследва Барселона гейт? Тази от 8-те джуджета ли? Естествено, много повече неща бяха казани.
Вие как коментирате това от политическа гледна точка? От политическа гледна точка мога да коментирам, че видими промени, видими и реални действия в борба с корупцията, разкриване на корупция, разкриване на престъпления няма, просто защото няма как с тези, които трябва да бъдат осъдени и да бъдат в затвора, ти да правиш конституционни промени и да променяш закона. Мисля, че е изключително ясно, няма нужда от допълнителен коментар.